И още от полицията откраднаха електрически уреди от частен дом в село Долна Крамена. Сигнал за кражбата е подаден в районното полицейско управление в Мездра. След оперативно-следствени действия са установени извършителите, които се оказали от същото село. Полицейските служители са намерили откраднатите електрически уреди в различни къщи в Долна Крамена, а отговорните за деянието лица са задържани в районно управление Мездра.